بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Скъпи брати и сестри мюсюлмани, първата заповед на Аллах Субхану ва Тааля е чети. Първата заповед, която беше ниспослана на Расулуллах алейхи салату ва салам, е чети. Тоест, исляма обръща сериозно внимание на образованието. Исляма залага преди всичко на образованието, което ще издигне нивото на хората, ще издигне нивото на мюсюлманите. Реално погледнато, учението или образованието е това, което е направило арабите от хора, живеещи в пустинята, хора, преживявали само от насилие в грабежи, да се издигнат до положение, да бъдат пример за човечеството, да бъдат на ниво, да се грижат един за друг, да бъдат на ниво, да бъдат хора, цивилизовани и образовани. Образованието е задължение за всеки мюсюлманин. Затова и подпомагането е задължение за всеки мюсюлманин. Нека бъдем съпричастни към кампанията на Главно мюфтийство за подпомагане на ислямското образование в Република България през месец Рамазан. Историята свидетелства, че науките по принцип излизат и се развиват от самите мюсюлмани. Това става тогава, когато мюсюлманите обръщат внимание на науката и на образованието. Нека дадем нещо малко, за да постигнем много. Всеки може да подпомогне с труда, парите си и всеки със своите си сили. Исламското образование е част от нашия живот. Нека да бъдем съпричастни. Нека всички да подпомогнем за кампанията на образованието. Обучението, в частност мюсюлманските училища, Коран курсовете, опреснителните курсове за имами, курсовете, в които се възпроизвеждат нови имами, са от изключително голямо значение за съществуването и развитието на мюсюлманско изповедание в България. Исламското образование ни помага да не забравяме всъщност кои сме. Нека да направим всичко, което е по силите ни, да бъдем максимално по-активни в сравнение с миналите години. Тук е мястото да благодарим на всички, които са участвали до сега в тези кампании и се надявам, че от тук нататък хората ще бъдат максимално активни, ще се активизират и други хора, които до сега не са чули за тази кампания. Аллах Субхану ва Тааля да приеме от всички, иншаллах. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату.